Здравейте всички и добре дошли, и това е дълбоочаквания сетъпър, защото имаш сетъпърс, къде е сетъпърс, а? Знам къде живееш, къде е сетъпърс? Къде е сетъпърс? Ето го сетъпърс. Така, мина сетъпърс нямаше дори 10 хитли гледа, защо? Но, аз си ви обичам, и какво да ви правя, и затова искате сетъпърс? Получавате сетъпърс. Не спирате да изпращате вашите сетъпи на dova992@gmail.com. Абонирайте се, споделяйте клипа, харесвайте. Линкове за тенски долу в описанието. Последете в Instagram и нека направо започваме. Игри, гейминг периферия, книги, мърч, играчки, бъзели. Всичко това може да вземете от Озон с промокод GF19 за 10% отстъпка, като така помагате на мен и канала. Ей, така започва си доста странен билд, който ни е спратен от Иван. Така, нека за начало да игнорираме масата, която е сложена на кашон, не знам по какви причини, и започнем с компютъра, така с периферията, клавиатурата е Red Dragon Yaxa, мишката е Ola, слушалките са Trust GTX 310, а мониторът или по-скоро телевизорът е на Samsung и е 40 инча. Нека премине към компютъра, с малко ще се върнем на обстановката. Вътре в компютър има Ryzen 7700X, също така имаме 16 GB RAM, а видеокартата е 1660 Ti, тази от новите. Така, предполагам, че телевизорът е твърде голям, за да иде на бюрото и да си сложи клавиатурата и мишката на нормалното бюро. Затова е трябвало да измисли брилянтен план, а то именно кашон и отгоре някакво детско бюро. Така, братле, съветвам те просто да вземеш една плоско за 100 лева, да сложиш 4 крака от двете страни и да си направиш бюро. Или смени, купи си, или просто си вземи един монитор. Не е много приятно да играеш на 60 инча и за теб, и за очите ти, и като цяло за здравето ти. Просто съвет. Ти си избери кой от двата варианта е по-подходящ за теб. И след това имаме един по-обикновен билд, а той е изпратен именно от Лъчезар. Мишката е Razer Launchhead Tournament Edition. Клавиатурата е Trust Astra, слушалките са Logitech G231 Prodigy, а падът е на Cougar Arena XL. След това се пренасяме вътре в компютъра, в който има iPad 6500, видеокарта RX 480, а също така рамът е 8 GB DDR4. Като цяло това е доста обикновен билд, доста добре подреден, не стърчат от никъде толкова много кабели, разбира се, бюрото има да виждат се, но както и да е. Като цяло подредено е, всичко е окей, но като цяло всичко е минималистично, подредено и семпло. След това продължаваме с билд, който е доста добре структуриран в имейлът ми и на всяка една част има снимка. Нека първо започне с първи монитор, който е Acer 75 Hz и е 24 инча. Също така имаме допълнение втори монитор, който е 18 инча и 60 Hz на Samsung. Мишката е Bluedi N50, а клавиатурата на Fantech Phantom MK881 RGB. След това отиваме в компютъра, в който има i3-8350K, който е кокнат 4 GHz. След това имаме 16 GB RAM, а видеокарта е 1050 Ti. Така, като цяло забелязваме стойката, която е доста интересна, а именно от Overwatch кутията. Толкова ли ви харесва Overwatch? Какво толкова има? Така, може да се объркате по снимките, защото пичагата включи почти две еднакви снимки на мониторите, обаче ако забележите лъвото, на едното пише Acer, на другото пише Samsung, обаче не виждаме цяла снимка на целия сетъп, да ги видим тези два монитора как стоят. Защото на мен лично ми е доста интересно, защото виждаме единия повдигнат на стойка от Overwatch, а другият не се вижда, но както и да е. Така, единствената ми критика към теб е, вземи и си изчисти клавиатурата, както пада и... Добре, стойката, нека да остане стойката, окей. Ти си знаеш. След това отиваме на Яни Димитров, който ни е спратил своя сетъп и е включил в снимките и самите спецификации. Нека започвам с мишката, която е Logitech G502 Hero с тежести. След това клавиатурата отново е на Logitech G211 Prodigy, слушалките са на Logitech, може би вече не се изненадвате, G437.1 Surround, Mousepad, Logitech. След това мониторът е Samsung 24 инча, който е кърфт. Между другото, аз имам кърфт монитор и честно да ви кажа, заслужава си много са добри. Отидете ли им път на кърф, няма връщане назад, повярвайте ми. Така, след това имаме и контролер, който е Trust GTX 590. И стига толкова сме говорили, нека преминем вътре в компютъра, в който има i3-8100, 1050 Ti и 8 GB RAM. Също така кутията е доста хубава и е доста цветна.
Аз лично си падам по кутиите, които имат повече стъкло. Билът е подреден, всичко си е на място, имаме си растения отзад, което спомага гейминга и като цяло този билът е доста добър, подреден и като цяло доста стилен, всичко е в черно и бяло. И последния сетъп ни е изпратен от Lil Vane, който отново е написал спецификациите на снимките. Благодаря хора, че го правите, така помагате на мен с времето. Така, нека направо започва с клавиатурата, която е Red Dragon Kawa. След това мишката, тя е Razer Deathadder Expert. Mousepad е на Afortech X7 Gaming. Слушалките са Kogar и Mersa Pro 7.1. И като цяло това е, и нека преминем на компютъра, в който има i3-7100, който е клокно 3.9 GHz, видеокарта е 1060 6 GB и имаме 8 GB RAM. Отзад имаме подсветка на бюрото в зелено, която се мачва с Razer продуктите и като цяло е доста готино. И ако изключим кабелите, които стърчат от всякъде, билът е просто прекрасен. И като цяло това, сетъпите от днешния сетъп Wars, дано да ви е харесало, ако е така, не забравяйте да оставите по лайк и да се абонирате. Покажете ми, че в бъдеще желаете да гледате още такива епизоди и споделите насам натам хора. И да, благодарен съм ви, абонирайте се and don't forget, stay cool.